случай Международния ден на театъра, ще направим премиера. И то не каква да, но Неродена мома. Едно ново заглавие за нашия театър. И радвам се, че българска народна приказка, популярна. Преди половин час погледнах така. Имах малко време и погледнах малко от самото представление. Има много вълнуващи неща вътре. Много приятно съм изненадан от визия и от музика, от едни много красиви актьори вътре на сцената. И така много, много хубави кукли има. Много феерични кукли, големи. Сигурен съм, че ще възбудят интереса на всякакъв вид публика. Не само детската, а и възрастна публика. Екипа на самото представление, режисьор е Даниела Христова, знаете, тя е наша щатна режисьорка. Сценографията е на Наталия Гочева. Ние също я познавате. Предната премиера пак беше режисьор Наталия. Още в последно време доста... Сценограф, да. Сценограф, доста заработихме с нея. Музиката на Владимир Джамбазов. Владо се е постарал този път доста. Смея да го твърдя така категорично. Поне това, което чух до тук, е наистина много впечатляващо. Вътре има изпълнение на Гадулка от Христина Белева, на Кавал Недялко Недялков и хореография, защото има танци, хореографията е на Павлета Христова, сестрата на Диди. Актьорите, които участват в нашето представление, са Мила Боянова, която вече познавате, Росен Радев, новият актьор от тази година, Румен Куртев, и имаме гост-актриса Мария Генова от Драматичния театър. Като изключително вълнуващ репетиционен период, мога да нарека случилото се до момента, като ни предстои още много сериозна работа последните дни, разбира се, защото е невероятно предизвикателство цялата ни работа до тук. За мен това е първи спектакъл, който е изцяло на музика, като има, може би, десетина изречения, които, т.е. целият е без думи. Което го прави само по себе си едно трудно, така един труден връх за преодоляване, не само за мен, не само за екипа, с който работя, за актьорите също, но смея да кажа, че се получава изключително добре и се надявам да зарадваме с този невероятно български, с прекрасна музика, която Владо за първи път, Джамбазов, и за него е първи път, когато той работи по фолклорен спектакъл, така да се каже, защото той се различава много като музика от досегашните ни работи, като спектакли, които сме правили не само тук, а и с други режисьори, с които е работил. Работили сме като време повече от година, за да измислим цялостната концепция и решението на визията, на музиката, защото действаме малко изначално, трябва да се измисли точно какво ще се случва на сцената, за да може да се напише конкретно музика за това, което е едно от големите ни предизвикателства взаимни. Надявам се да се разбира всичко, надявам се децата да останат доволни. Тук е момента да кажа, че спектакълът е за възраст над 6 годишна, т.е. над 6 годишни деца. Ще се насочим повече към учениците. Една от причините е, че конкретният текст Неродена мома се изучава в училище. И се надявам по този начин да им помогнем и да им се харесаме. Ако вие имате някакви въпроси, аз пропускам нещо. За какво се разказва в спектакъла? Неродена без думи. Неродена е една вълшебна приказка за любовта, върху която аз съм акцентирала, но най-вече се разказва за приключенията на един царски син,
който трябва да израсне много бързо и да намери правилната жена в живота си, т.е. да не допуска грешки. Минава много, много изпитания, които му помага да израсне. И накрая успява да намери любовта на живота си и да я задържи най-вече, защото това е едно от предизвикателствата, да посрещне любовта тогава, когато е готов. Така малко звучи зряло, доста зряло за нашата публика, но така контекста, който искаме, втория план, който искаме да покажем е това. Приканвам всички, не само деца, не само ученици, а и техните родители най-вече да дойдат, защото ще се насладят наистина на, надявам се, едно превъзходно актьорско изпълнение и музиката и танците най-вече. Имаме така танци, които сме заложили да бъдат чисто наши български и музика, която да си припомним колко е прекрасен нашия роден край Добруджа. На това сме акцентирали също, защото мисля, че е време да се малко-малко да се опитаме да покажем на децата какво е да се завърнеш към корените си и се надявам да успеем.